Добре дошли във втора част на влога от Милано и Бергамо. След като в първа част разгледахме Милано, във втора част ще разгледаме Бергамо. Станахме рано, закусихме и се отправихме към фуникуляра, който свързва горната и долната част на града. Не сме си купували билети за него, тъй като вече имахме купени, които важат 24 часа за целия градски транспорт. Ще направя отделно видео, в което обяснявам по-подробна информация за билетите, приложенията и всичко, което може да ви е от полза, ако решите да посетите града. Фуникулярът е една от емблемите на Бергамо и работи от 1887 година, свързвайки долния и горния град повече от 130 години. Скачването трае само около 2 минути и с него спестявате малко ходене пеша, като за това време преодолява денивелация от 85 метра по трасе с дължина 240 метра. Чита Алта, или в превод горната част, е историческото сърце на града. Място, където всяка уличка разказва своя история и пази духа на миналото. Кълдърмените улици, старите къщи и автентичната атмосфера превръщат квартала в едно от най-очарователните места за разходка. Докато се наслаждавахме на атмосферата, се натъкнахме на едно прекрасно магазинче за сувенири, от което си купихме магнитчета. Персоналът е любезен и всичко, което продават, е много красиво. Името му е Дона Дони. След това се отправихме към Пияца Векия. Това е най-известният площад в Чита Алта и от векове е място за срещи и обществени събития. В центъра на площада се намира фонтанът Контарини, подарен на Бергамо през 1780 година от венецианския управител Алвизе Контарини. Освен че е служил като украса, той е осигурявал и вода на местните жители. Точно над площада се издига Торе Чивика, по-известна като кампаноне. Всяка вечер в 22 часа нейната камбана отборява 100 удара. Традиция от времето, когато градските порти са се затваряли след залез слънце. Капела Колеони е построена от прочутия военачалник Бартоломео Колеони. Смята се, че освен като свой мавзолей, той я създава и в памет на любимата си дъщеря Медея, която губи едва на 15 години. До нея се намира катедралата Сант Алесандро. Тя е посветена на покровителя на Бергамо, светия Александър. През вековете храмът е бил многократно преустройван, а днес съчетава различни архитектурни стилове и съхранява част от богатото културно наследство на града. Ако видеото ви допада, ще се радвам да го подкрепите с лайк, коментар, да се абонирате за каналът ми и да цъкнете камбанката. Това наистина помага много на канала да се развива и ми дава възможност да създавам още интересни видеа за вас. Ето, че стигнахме и до венецианските стени. Те са построени от Венецианската република през втората половина на 16 век и обхващат Чита Алта с крепостен пояс дължина около 6 км. Днес са сред най-добре запазените ренесансови укрепления в Европа. За да бъдат изградени, са съборени повече от 250 сгради, включително няколко църкви и манастири. Интересното е, че въпреки внушителните си размери, укрепленията никога не участват в истинска обсада или голяма битка. През 2017 година са включени в списъка на световното наследство на ЮНЕСКО. Най-фотографираната порта, водеща към Бергамо и част от венецианските стени, се нарича Сан Джакомо. Над портата се вижда крилатият лъв на Свети Марко.
символът на Венецианската република, която управлява Бергамо близо 4 века. След като разгледахме обстойно, сме очаровани от Бергамо, купихме си магнити и сега се отправяме за подарък на нашето дете от Лего магазина, за да са доволни всички. В Италия има уникални фонтани и много красиви сгради, които те много поддържат. Църквата Санти Бартоломео е Стефано се намира в края на най-популярната пешеходна алея в долния град – Сентиероне. В църквата се пази Пала Мартиненго, най-голямата творба на ренесансовия художник Лоренцо Лото с височина над 5 метра. За нещастие ударихме на камък. Лего магазина е затворен. Отваря в 3:30, а ние тогава летим. След като не ни се получиха нещата с подаръка, беше време да намерим нещо вкусно за хапване преди полета. Пицата, която хапнахме, беше страхотна. Горещо препоръчваме мястото, казва се Аличе пица. Оказа се, че я има и на летището. Пристигнахме на летището, разгледахме няколко магазина и успяхме да купим подарък Лего за нашето дете. Тръгваме си от дъждовно Бергамо с много приятни впечатления и с надеждата някой ден да се върнем отново за по-дълго, когато не вали. Ще се радвам да ми напишете в коментар под видеото на вас хареса ли ви Бергамо и бихте ли го посетили. Това беше всичко от мен. Целувки и до нови срещи!